Здравейте! Днес ще ви покажа как да направите чеклист в Canva, като за целта съм избрала темата Летни предизвикателства за учители. Влизаме в сайта Canva и натискаме ето тук трите точки за още опции. Създаваме документ А4, портретен вариант. Сменям името и съответно започваме с творческата част. Има два варианта. Или да изберете елементи и текстови полета сами, или да използвате някои от готовите шаблони, които се намират ето тук в първата опция в лявата лента. Може да напишете това, което търсите и съответно се изобразяват много готови варианти, които може да редактирате директно. В моят случай ще използвам ето този лист. То ще премахна текста и ще се концентрирам върху ето тази група. Предварително съм подготвила предизвикателства, които направо ще копирам и поставя ето тук. С бутона Ctrl и A може да копирате целия текст, като да промените размера, шрифта и съответно дали буквите са главни или не. Ето виждате от ето тази опция отгоре може да направите текста да се визуализира ето по този начин. Добре е да се уверите, че всички кутийки отговарят на самият текст. Ако това по някаква причина не е така, може да оголемите квадратчетата или да разширите самият текст. Как става това? Ето по този начин. Маркираме текста, отиваме на разширените настройки за текст и виждаме, че може да стесним или разширим самият текст. Като е добре просто да наместиме опциите. Ако по някаква причина виждате, че съответните кутийки не са достатъчни, може да вземете, да копирате част от тях и съответно да ги преместите ето по този вариант. След което да промените цвета. Копираме и групираме всички елементи. В моят случай ще използвам няколко фигури и текстови полета, за да създам останалата част от работния лист, който ви показах преди малко. Започваме с едно текстово поле, в което изписвам летни предизвикателства. Като тук пак показвам, искам буквите да са главни, отивам на функцията за главни букви и ето те се изобразяват по този начин. Ще направя акцент, че става въпрос за учители, като прибавя един елемент. В случая може да опишете това, което търсите, или ако вече сте използвали този вариант, да го намерите ето тук, като отново може да смените цветовете, така че да се изобрази този вариант, който желаете. Ето така ще го поставя тук. Ако не искате всеки път да вадите текстово поле, може да използвате вече съществуващо на листа и просто да направите копие, като отново замените текста. Отивам на опцията за инструменти
и добавям една форма. В моя случай ще е ето такъв тип правоъгълник. Отново променям цвета и съответно, тъй като формата е отпред, от опцията за позиция я изпращам най-отзад, след което мога да наместя текста и съответно отново да разместя други елементи, които да нареда по начин, по който ми харесват. Как се добавя снимка, ако желаете сами да качите файл? Отиваме на опцията за качвания, избираме качване на файлове и съответно ето по този начин до секунди се качва нашият файл в системата. В случая аз ще използвам опцията за премахване на фон и съответно виждате, вече е само изображението. Ще копирам още веднъж и ще поставя в долната част полето и съответно просто ще добавя логото на преподаваме. И ето нашият лист с предизвикателства е готов за по-малко от 6 минути. Изтегляме файла като стандартен PDF файл и съответно виждате отново колко бързо и лесно успях да генерирам. Благодаря ви и ще се видим в следващото видео.